Наричат остеопорозата тихия крадец на костите, защото заболяването започва безсимптомно и се открива чак когато съвсем невинно залитане води до тежка фрактура. Според определението на Световната здравна организация, това е заболяване, при което намалява количеството на костта, но също така се влошава и качеството, т.е. микроархитектурата, в резултат на което костта става лесно чуплива. А всъщност единственото осложнение на това заболяване е фрактурата. Лошото е, че фрактурата след себе си води до много други тежки заболявания, които на практика съкращават живота на болния, както и качеството му на живот намаляват. Така, например, от 5 жени, които счупат бедрената си шийка, една загива до 6-я месец или до 12-я месец след фрактурата. Тоест имаме една много голяма смъртност. 60-80% остават инвалиди до края на живота си. И само 10-15% се възстановяват. Тоест, много по-добре е да се направи една превенция, пациента при установена остеопороза, но без фрактури, да бъде лекуван и по този начин риска от фрактури намалява с 60-70% в много от случаите, особено ако лечението е прецизно. Не се доверявайте на обявите в интернет, които предлагат евтино изследване с апарати, в които си слагате стъпалото, предупреждават медиците. Това става на един рентгенов апарат, който се нарича двойноенергийна рентгенова абсорбциометрия или накратко казано ДЕКСА. Благодарение на ДЕКСА може да се направи изследване на костната мирална плътност на централни места. Това са бедрената шийка, цялото бедро и ломбалните или поясните прешлени. Тоест, с едни такива резултати ние получаваме информация за костната мирална плътност на три много сериозни позиции, които са така предразположени към фрактури. Най-честите фрактури всъщност са прешлените фрактури. Следващата честота е за фрактурите на ръката. Така най-редки са бедрените фрактури, но те са, за съжаление, най-тежки. При жените бедрените фрактури са по-чести, при мъжете са по-редки, но там пък са по-тежки, като протичане. Освен това, изследване за костна плътност са нужни още редица други кръвни изследвания, които обаче не всички се заплащат от здравната каса. Много важен хормон, който ние трябва да изследваме, това е 25-хидрокси-Д3 или 25-хидрокси-холекалциферол или това е витамин Д3 в кръвта. Той също не се покрива не се реимбурсира от здравната каса. Има и, разбира се, други, каквито са остеокалцина, който е маркер на костно изграждане, който не се покрива. Също така, изследването на калций в урина за 24 часа също не се покрива. Също така, хубаво е да се изследва парадхормона, който е в много тясна взаимовръзка с нивата на витамин D3, който също не се покрива в здравната каса. В контекста на всички тези изследвания могат да влязат и хормоните на щитовидната жлеза, някои от тях се покриват. Има и, разбира се, и други изследвания, когато става въпрос за други рискови фактори и за други заболявания. Нека да не забравяме, че остеопорозата може да бъде причинена от много други заболявания. Тя може да бъде причинена и от лекарства, които се приемат по повод на други заболявания. Какъвто е, например, кортизона. Приема на кортизон. Кортизона е лекарство, което води до намаление на костната плътност и то доста бързо. Така на практика излиза, че за да се постави диагнозата са нужни около 200 лева, които не всеки може да отдели. За съжаление, това е горчивата истина. Държавата, говоря в лицето на държавните институции, които се грижат за здравето на нацията, не правят абсолютно нищо. Това са най-големите длъжници на нашите баби, дядовци, на нашите майки, като не осигурява възможността да се направят нужните изследвания и да бъдат покрити от здравната ни система, което води до това, че българският пациент, който вече е пенсионер, не може да отдели тези 200 лева. Каквото и да си говорим, защото всички горе-долу български пациенти на тази възраст са така с доста заболявания и това поредно изваждане на 200 лева е невъзможно да се случи и затова и не ходят на нужните изследвания. Друг проблем, който отчитат травматолозите, е липсата на координация между отделните специалности и често се лекуват последствията от травмата, без да се търси причината за нея. При мен идват пациенти, които са с една, с две фрактури, с две фрактури на бедро, с няколко прешлени фрактури, които отиват при съответния ортопед. Той брилянтно свършва своята работа, но той не съветва пациента да се изследва за остеопороза, за да започне лечение и да намали риска от следващи фрактури. Проблема е, че има ли една фрактура, следва каскадния механизъм. Това, което казва като последно Международната фондация по остеопороза е, че след всяка една фрактура, риска от всяка следваща фрактура пораства с 86%. Т.е. ние нямаме време за губене.
Тихият крадец на костите може да бъде спрян на време, казват експертите. Просто направете изследване за костната си плътност.